Сега ще изпълним калибриране на Dynamic Drive окачване изцяло автоматично. В момента тестът е извършен на BMW F10. Щом тестът приключва, се изписва на диагностиката какво е състоянието на Dynamic Drive. Ако е имал нестабилност или неравност в една от позициите на автомобила, то се калибрира и ето, може да видим, че калибрирането приключи и Dynamic Drive е наред.